на Роналдо, ма. Здравейте хора, отново се почна с клипа, изведнъж се спря. Ето го мача. Срещу Нова Зеландия. 99 Меси. Срещу Нова Зеландия. Най-добрият в момента това до мен направи футдраст. Не ме питай така. Антуан Гризман към Лионел Меси. И Лионел Меси се посири. Меси, едно един-двама. И се посири. Може да ти кажем, че се посира. Сега Меси. Меси! Гол! 1-0. Лионел Меси в 6-та минута вкарва. Ракетич, нищо ново. Той е гей. Роналдо 94. Не е форма. Бо, за малко. И Меси 99. Атаката ми е 94 Роналдо, 90 Бензема и 99 Меси. Ами то... той прави тъв от драфтове, това не ми отбора в момента. Да, но е нещо. Е, много ясно. Пике! Пике! Какъв? Глей Пике какво прави, бе? Глей Пике се влизва с Ракитич и някакъв пажер. Парехо. Парехо. Меси! Кой да избира? Кой да избира? Бареси. Бареси. Бареси още по-скоро като още... Меси. Бускетс нема! Бускетс! Подава към Андреза Иниеста. Сега топката за Бензема, Бензема. Бензема прави стрел, спасяване на вратара на Нова Зеландия. Леле Монани е тука. Къде? Е тука, с колата е. Паркирва. Рухаме там. Аре. Хора, за сега в момента съм на пауза. Гледай, 91 Бускетс. Считай 91 Бускетс. Сега грешка. Считай губа 91 Бускетс. Здраве ми. Сега Лорензо Инсиния 90. Той 90 рейтинко. Общо. Инсиния прави стрена вкарва. Защото има... затруднение с мума. Тихо бе. Идиот. Казвам истината. Неймар, нищо ново. Сега шанс. Карвахал, не успява. Бускетс не успява. Меси също. Кой ще успее? И няма гол. Как пропуснаха... Как пропусна играч на Нова Зеландия да вкара срещу Джиджи Буфон? Джиджи Буфон. Е така се казва. Good game Буфон. Лионел Меси. Лионел Меси. Лионел Меси. Кой нещо направи? Меси. Меси. Тупи, да. Бензема! Спасяване. Надо ли Бензема е добър? И що ми е 97? Ето го в края на първото полувреме. Тогава ме се спреш. 1-0 за Лионел Меси. 1-0 за Барса, де. Омраз. Напишете хаштаг в коментарите. Кой хаштаг е по-добър? Дайте ми 2 милиона. Кой е по-добър? Барса или Реал? Айде по-съкратено. Роналдо или Меси? Барса или Реал? Роналдо или Меси? Напишете и двете. Да, или двете. Но ако мозъка ви не се бъгне, напишете и двете. Бензема, т.е. Гризман, извинете. И това е... Това е дуспа! Това е дуспа за Барса! Може дали ще има жълт картон? Не, няма картон, ще има смяна. Аз пропускам видеото, като първият е неудачник. Боит. Сега Карим Бензема. Кой да изпълнява тази дуспа? Шигла. Не, искам... Джиджи Буфон. Дали Джиджи Буфон дай ще отбележи? Ти... Да бие ви се. А, това ти е вратар. Буфон! Го! Джиджи Буфон отбелязва. Първия гол. Втория гол. Първия му е. А, да. Джиджи Буфон. Прави резултата. Good game, Буфон. 2-0. Буфон и Меси. Нойер. Легенда!
легенда! Фрикинг легенда! Аз толкова имах. Буфон. Какъв гол? Вратара не реагира. Просто и Буфон. Един гол. Сега Гризман, Гризман, Гризман. Гризман 3 на 0. Антуан Гризман. Антуан Гризман. Той е най-добрия във Франция. Не е най-добрия. И кой е? Той е. Му беше името. Негър ли е? Не бе. А да, Погба, Погба. Не е Погба. Да, той е. Ако той не прави нищо, той има... Малко голове. Малко. Може след... да има малко голове, но му забележи играта, каква му е. В Ювентус, много ясно. А ние ти говорим за Евро 2016. Ние. Сега Гризман отново. И кой ми Гризман говориш? Отново. И той вкарва 4 на 0. За ФК Барса. Само Барса. Аз имам 4 легенди, не, 5 легенди в отбора си. На футбол. Аз имах 4. Ама не, всъщност това ми е отбора. Дори 5 легенди. Считай, 5 легенди. Да, и Стоичков. Ма не, 6 легенди. Антуан Гризман, Антуан Гризман. 6 легенди. Браво да е, браво и... Гризман, спасяване! Хлах, хлах, хлах. Ей! Това според мен беше грубо влизане. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Какъв шпагат, Карвахал. Гледай колко легенди бе. 7 легенди имам. Дреме ми. Пас за Гризман. Дали Гризман засада? Дали аз ще успея да направя 192? И аз го правя! С 7 легенди, които 4-4 не играят. Да нищо. Това е друг въпрос. Аз имах и Бакенбелър. Бе, и аз го имам, ето го Бакенбелър. Да, той е много добър. Ма на FIFA 16 за телефон има ли легенди? Не, само на Xbox-ове. Не само на Xbox-ове. На Xbox-ове. И на PlayStation. Няма на PlayStation. Нали съм играл на PlayStation? Да. Дали мога едно 9 ли? Едно 9, 3 ли? 3 ли? 3 ли? 3 ли? Ето края на мача. Oh, that is triple. Стига, бе. Напиши ЛЛ. Да бъде ЛЛ. Ма не мога да пиша. Не бе, служи. Направи абе, такъв. Ей! Направи надолу, идиот. Искаме това обаче. Ти се мани тук да дойде до Дрикис. Но това изкарал си Роналдо. Сега не мисля никога си кори. Дърп-пи-дърп-пи-дърп-пи-дърп. И да, ето това е края. Целият ми отбор и целият ми отбор е окован в...